good, very good. Stop. Двойното. Не във вършата, а във вършата. Да, добре. Айде, ловим топката. Дигайте.
damage to Paul Jarre. Машина, бутай, бутай пас. Ала, по-остро близо. Дай ще я делам. По-близо, по-остро. Браво, Слави. Дай, момче. Браво, браво. Дай, да ти ги темто, деца. Айде. Максимално скоро. Дай, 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 дай. Дай, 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 скоро. Айде, Слави. Дай, скоро, момче. Погледни. Браво! Кава, добре! Браво, Кава! Супер! Браво! Паса, ти ги браво! Добре! Браво, машина! Ей, това е пас! Ей, това е пас! Браво, деца! Yes! Давай! Браво! Айде, ми сме подал! Айде, ми сте сега, къде ни так? Къде е подал? Дай пас, Анчо! Нечо, машина, върви! Добре, добре! Дай, дай! Браво! Дай, дай! Добре! Добре! Деца, прейте упражнението, което подаваме! Давай! Работиме едно и също! Ай, свиш до лек! Дай, Слави! Чигаш това, лата по четвърта! Дай, дай, дай! Окей, добре! Видише! Там, където подадете, там отивате! Тръгва следващия за обикаля от външна страна шапка, хубав пас! Дай да видим качество! Тук, така, само ляв, пасът ти да излевия. Hayde, peace.